Семената. Извънредна беседа, държана от учителя на 9 май 1922 година. Тайна молитва. Целта на всеки окултен клас е да се учат тия неща, които са съществени, необходими и потребни за самия живот. В окултния клас не се учат излишни неща. Сега елементите на музиката кои са? Нали са нотите? Първите 7 тона трябва да се научат. Трябва да се научи и ключът на музиката, чрез който се познават нотите. В художеството трябва да се изучават боите и формите. При изучаване на езика трябва да се изучава азбуката. При изучаване на математиката трябва да се изучават отношенията на числата. Сега, значи, вие постепенно ще се запознавате с основните принципи на окултната наука. Разбира се, както във всички други отрасли на знанието, тъй и в окултната школа не всякога учениците са еднакво способни да възприемат великите истини. Някои са по-способни, а други сега трябва да се подготовляват. С какво се отличава един окултен ученик, който свършва успешно? Той е постоянен. Не се влияе от мъчнотиите. Ученик, който иска да свърши, трябва да бъде смел и решителен. Да посрещне всички мъчнотии. Сега умът на един ученик, който постъпва в една окултна школа, трябва да бъде много възприемчив, гъвкав, подвижен, бодър и свеж, да долавя всяка нова мисъл и да разбира всяко едно съотношение. Сърцето му трябва да бъде смело и решително, а волята му да бъде твърда като диамант. В окултния клас ще се натъкнете на големи мъчнотии. Тези мъчнотии са естествени. Като влезете в един музикален клас, всеки лесно ще научи похватите, но колкото отивате напред, усложняват се упражненията. И някои ученици казват: «Тия работи са много мъчни, не може да се изпълняват». И свършват с музиката. Някои почнат с математиката. Отначало лесно – събиране, изваждане, но като дойдат до уния висши проблеми в математиката, и те спират. За езика също. Ако някой ви попита с колко думи говорите в български език, чели ли сте с колко думи говорите? В обикновения разговор се употребяват не повече от 500 думи. Най-добрите оратори знаят около 4000 думи. Аз не искам да употребявате всичкото си време. Ще давате излишното си време. Ще се занимавате само през онова време, което не знаете какво да направите. Няма да напущате работата си. Всички от вас обмислихте ли добре? Ще може ли да следвате? Материята няма да бъде много трудна. Сега на вас в началото ще дам една тема. Малко ще напишете. Половин лист върху качествата на добрия ученик. Няма да пишете много. Не какво са казали децата, т.е. другите, но вие какво схващате. Добрият ученик по какво се отличава? Прямо ще пишете. По-малко, тъй както разбирате. Хубостта е там, когато човек се изказва естествено. Може да ви запитат по какво се отличава добрия ученик. Вие може да определите в 10 думи, в 20, 30 думи. Сега във всички ви ще има желание той, което учите, да го прилагате постепенно. Защото ако не се прилага в живота,
то ще бъде знание безполезно. Мъдростта е за ума. Добродетелта е за сърцето. Сърцето се обогатява чрез добродетелта. Силата е за волята. Волята укрепва чрез силата. Истината е за душата. Значи, ако искате да бъдете успешни в света, непременно трябва да имате знание и мъдрост. Вземам света в широк смисъл – Божествения свят. Ако искате да бъдете обичани от вашите приятели, от вашите близки, трябва да бъдете добродетелни. И ако искате другите да имат доверие във вас, трябва да имате силна воля. Човек със слаба воля може да обещае много, но нищо не изпълнява. Да кажем, вие имате приятел. Обещае нещо, но не го изпълни 2-3 пъти. И вие изгубвате доверието в него. И не можете да му бъдете приятел. Ако обещавате и не изпълнявате, и баща ви ще изгуби доверие у вас. Ако пък лъжата цари в душата ви, вие се отчуждавате от Бога. В един окултен клас от лъжата и помен не трябва да има. Други случаи лъжата може да има смисъл, но в душата абсолютно никакво изключение. Знаете ли, щом се отчуждите от Бога, какво ще почувствате? Една голяма скръб, тегота, безсмислие в живота. И няма да знаете къде да се денете. За да бъдете човек успешен в живота, трябва да знаете истината. Истината е връзката между Бога и човека. Няма по-велика от любовта и няма по-хубаво и по-красиво нещо от истината в живота. Онзи, който иска да бъде красив и хубав, непременно истината трябва да живее в душата му. За пример, вземете онзи градинар, който е пълен с трудолюбие. Като влезете в градината, когато е уредена, на човек става леко в душата. Така е и с човека, който има истината в душата си. Сега, ако ви зададат такъв един въпрос, в какво се състои хубостта на градината? В плодните дървета. Всяка градина е хубава по дърветата, които са вътре в нея. Изкоренете тия дървета, градината нищо не струва. Земята е само условие, а дърветата образуват хубавата градина. Ако попитам, по какво се познава човек? Човек се познава по неговото сърце, по неговия ум и по неговата воля. Изкорените ли тия качества, от човека не остава нищо. Той е изгубен. Няма човек. Следователно, в една окултна школа вие ще имате методи да развивате вашия ум, вашето сърце и вашата воля. Защо много градини не съществуват сега? Земя има, семена няма. Значи градината съществува само в семената. Щом посеете семена, градината е образована. То е въпрос на време да се образува градината. Затой по правилата на тази школа аз искам да добиете всичките знания, които светът има. Да не мислите сега, че трябва да напуснете знанията на този свят. Не. Колкото знание можете да придобиете, толкова по-добре. Уния, които в света са умни, учили и завършили и имат високо образование, ще бъдат по-добри окултни ученици. Всички ще се учите.
няма да бъдете лениви. Няма да казвате: като вляза в окултната школа, всичко ще науча изведнъж. Нам светско знание не ни трябва. Светското знание е предисловие на окултната наука. Там, където висшата математика на Земята спира, там започва окултната наука. Музиката и математиката са потребни. Някои са музиканти, но някои са слаби в математиката. Математиката и геометрията са потребни. Един окултен ученик не трябва да бъде превзет. Той трябва да бъде много скромен в душата си. Да бъде като една дълбока, тиха вода. Да бъде като една инсталация, в която тече силен ток, но отвън нищо не показва, и ако някой казва: имаш ли знания, ще му кажеш: бутни ме, завърти ключа. Но жица от жица има разлика. Може някой да кажат: имаме знания. Като завъртим ключа, няма светлина. Някой казва: аз имам светлина денем, но като завъртиш ключа, не върви. И аз желая вие да бъдете такива жици, една инсталация пълна с енергия. Вземете нервната система. Това е една инсталация. Сега ще ви учим да инсталирате нервите, защото някои нерви даже са в бездействие, атрофирани. Колко души сте? 25. И то постепенно ще се уреди. Класът ви сега още не е уреден. Сега ще се държите бележки. После, като се донесе темата, ще се направите обща извадка. Тайна молитва. Беседата е изнесена на 9 май 1922 година, вторник, 19 часа и 30 минути, София.